Здравейте, хора! Днес ще правим слайм. За този слайм ни трябва една купичка, веро, брашно, лъжица. Но преди това искам да ви кажа какво направих. Направих ето това. Това е. Много хорошо как стана. И нека да започнем. Първо слагаме брашно на някъде 4 лъжици беше. Има пълни лъжици. Ще сложим две. Ето така стана. И го разбъркваме. Така, слагаме вера, кухня. Чакаме малко да се изцети. Някъде по една цяла ложица. Ето така намери жълто. Той там беше жълто, така че... Има още много какво да видим от тях. Трябва още... Той причинява болка, подобни сърдеж. Препоръчвам. Отказвате ли се, Вило? Не се отказвам. Вече влезе в ритъм, това е ритъм, искам да го поддържаш. Не да сложа още малко веро, защото как плюе само. Съжалявам, не. Чуйте, просто няма почти нищо. Изключително съм впечатлен. Коя е най-красивата жена един за друг? Отговарям за Лея по общата логика Барби и Кен. Аз казах, че са българските Барби и Кен. Още малко. Не иска ли стиска? Но... Давано скърца. Ушкиха настъпно. Точно. Ох, как ме решам просто. Да си не идея. Хора ще се преместим, защото баба каза. Но цапа не мога да покрива. Малко ще стане, но нищо. Ако видиш да вземем фонден.
Тя трябва да излиш. Аз бех Чирако и кухнята. Ама там се трябва. Ами така ми на Хиндри. Трябва да измина тигачето, че на обед имам карпюлец. Първо сутрин, два спокойствие, психологи, това, което всеки един мъж и баща желае. Вижте, ще готвя ли заедно закуска? Айде, но аз ще я правя. С удоволствие. Направи често закуска и аз съм приятно изненадана. Надявам се да увлече и детето с правенето на закуска, за да може да получа едно кафе, че готви да се разсъди. Къде е мама? Май се купи. Това нямаше вода, имаше ли вода? Осъзнавайки какво съм правил преди това за децата си и за съпругата си, водейки ги в някаква много грешна посока, свързана с възприятието и също за хранене, дойде един момент, в който много ме мотивираше и държеше и продължава идеята да им споделя научението, до толкова доколкото аз съм успял да го схвана. А така ли ще отворим хладилника и да погледнем какво поддържаме вътре? Идете хладилника за реда. Виждам разни неща, които не трябва да ядем. Неща са вкусни. Примерно пестото, на практика можем да си го направим за не повече от 2 минути. А когато си го купим такова готово, погледни и да се става, има даже и слънчогледно масло. За нещата от холодилника оказва, че наистина консумираме неща, които не са полезни. Това не са полезни, не защото Я виж, мама. Ура, излезе връщам. Да бе ми идеално, че направя да бе аз ти казах Ма, при сега всичко е. Нищо, Кура. Просто замервам тук. Да, отивам да видя след няколко секунди. Сега ти къде живееш? Мамо, къде си? Вкусна беше закуската, приятно съм изненадана и ще ми малко това, но като цяло беше много вкусна, лека и на детето му хареса, което е супер. Да, Кура. Връщам се. Къде да е? И стана слайм. Чекай да видим. Чекай да видим. Това е много хубаво. Хора, виждате. Не гледайте просто. Просто се мири. Всичко останало е емоция. О, какво правиш? И да, Кура. Ето това стана и да, Кура. Чао и до нови срещи. Чао.